Кооперацията в село Брашлен от години си партнира с фирма Пестицид. Добрите добиви, които са получили от пшеницата, се дължат на семената, предлагани от шуменската фирма, споделя председателят Йордан Тодоров. Трябва със съжаление да кажа, че късно започнах да работя с фирма Пестицид, за което така мога да се извиня и на управителя на фирмата, и на всички служители, които са, защото фирма Пестицид представлява един сериозен партньор в работата с нашата кооперация. Работим вече 5-6 години и взаимоотношенията, които имаме, са отлични, както с обезпечаването на семена, торови препарати, агротехническа помощ на място от специалистите, които идват, също така и с реализацията на получената от нас продукция. Мисля, че такива взаимоотношения трябва да се изграждат между производители и фирмите, които обслужват селското стопанство, да има взаимно доверие, уважение, честност и почтенност в отношенията. Регионалните представители, които са на фирма Пестицид, са изключително компетентни и много делови и отговорни хора. И мога да кажа, че с тях се работи много лесно, много бързо и компетентна и навременна помощ при осъществяването на нашите селстопански мероприятия. Но фирма Пестицид има достатъчно добри контакти с всички фирми, които са на пазара и се умява да ни предложи качествени семена, които да гарантират високи добиви. Тази година за първи път на производствен опит засяхме и сорт автоном, реципрок, и трябва да кажа, че това, което се получи от сорта автоном, направо ме изуми. Просто цялата технология, която приложихме, не се различава от технологията на масовия посев, и резултатът е изключително висок. Ние получихме 1137 кг от декар, като производственият опит беше 10 декара. От другия сор реципрок беше 48 декара, там добива близо 900 кг. Сега ще направи се и анализ на получените резултати като качествени показатели и трябва да кажа, че сорта автоном е с изключително високи качества, добив на мокър глутен, високо съдържание на протеин, нещо, което мисля, че заслужава в бъдеще да се увеличават площите от този сорт. Сортът автоном е собственост на фирма Пестицид. Ето какво казват специалистите за него. Напоследък търсенето на семена от него е голямо. За нашия район това му е предимството, че той е усилеста форма. Знаете климатичните условия на района и формата така позволява на екстремните условия, които се създават в нашия регион, за по-голяма издържливост и получаването на високи добиви. Много земеделски производители търсят и сортовете Мадара, Неда и Силуан. Фирмата има едно образцово, бих казал, селекционно опитно поле, където се извършват кръстоските, една добре обзаведена база по сортоподдържане и се изгради вече една модерна база за първично и окончателна заготовка на семената. Семената, които произвеждаме, заготвяме и предлагаме на нашите партньори, производителите, са с много високо качество. Наистина с много високо качество. Работим с селекцията на Синджента, правим семепроизводство на Лимагрейн също. Също и наша селекция. Значи имаме наши сортове Мадара, който от преди няколко години наложихме на пазара и се получават страхотни резултати. А от тази година и миналата, фактически за пръв път, имаме един нов български сорт, който тази година отчете страхотни резултати. Наистина страхотни, и като добив, над 1100 кг е добива. И отлични хлебопекарни качества, нещо, което последните години в България го нямам, не се отглежда почти хлебна пшеница. А идеята е да си възвърнем традицията като държава производител на хлебна пшеница, и то с много високо качество. Показателите, които са направени на този новия сорт автоном, са страхотни. Значи и за
изискванията на европейския пазар за хлебно зърно. 20 годишно е партньорството на агрофирма от Шуменско с пестицид. Най-вече работим с препарати, купуваме и семена от тях. Логистиката, базата им на фирма Пестицид е съседство с нашата база, което улеснява и нашата работа. Екипа на фирма Пестицид са много добри специалисти. От доста време те се занимават с семепроизводство и основно пшеницата, която отглеждаме в нашето предприятие, в Куражи, е производство на фирма Пестицид. Екипа им е доста голям, с много добри специалисти, агрономи. Занимават се с семепроизводство, изпробват различни препарати, различни семена. Добър е екипа им. Винаги се отзовават, когато имаме проблеми, винаги се отзовават, когато имаме някакви въпроси. Много често правят срещи, семинари, на които нас запознават и с тяхната дейност, и с обглежданите сортове пшеница. Техни развиват и българско семепроизводство. Дълги години сме гледали Мадара, Неда, което си е на фирма Пестицид. От тази година имаме още 8 сорта, които са взети също от тях на други фирми. Семената се предлагат от фирма Пестицид, обеззаразени, калибровани и готови за сеитба.